Много приятно. И сега ми се струва, че... Извиняй, бате, ма то аз по-бързо карам. Да, аз това екип, че карам. То те не фали рогурки. Няма да го снимаме. То украинец май. Няма да го снимаме. 20 минути. Я се качете вие тук направо до финал. И то малко ли е? То оттам до тук е голямо разстояние. Не е украинец, а някакъв. Давай, давай, браво, давай! Овехнаме съвсем. И сега ще се усвести там. Не, тук надолу първите 5 км. То батко ще намрази. По-зле става. Опа! Тук бате Валио се показва. Много назад. Назад, ама има още след него. Мога да им предложим стафитки. Айде, една усмивка за клуб. Давай, Валио! Айде! Толкова си ухили, Валио, браво. Еми, ето видяхме Валио. Останали са усили. В контролното време. Е доволен. Аз не мисля, че ще има след него някой. Но ме ми се струва, че нямаш 80 човека тук. Не, според мен има сега една тумба. Да. Поне. Мали, щом кара и има хора след него, значи е вола. Той според мен... Не, той... Не, това е много тегаво обиколка. Те преди това колко са колко километър качват Баира? На колко стъпват на Баира? С колко километър преди това? Запляскал ли? Къде гледам съм път. Пляскал ли? Може би 110, не знам. 154 е цялото. Цялото. Значи тук 50 е тук. Слизане 20 и от тук 20. Абе не, Карнар е Трояна 49. 50, значи на 100 км. 105 км се. 100-105 км. Но имат шипка зад гърба си, а там ще се борят. Да. Там е станало... Аз обаче отивам да си обувам джапанките. Защото тук бате после няма минаване през това. Мането в джапанките, това е, мисля, помниш на Терминатор, Терминатор 2, като се беше направил на полицай. Кой е бе? Газ! О, Валю има преднина днес. Момчето има по... около 2 минути преднина пред. Браво, браво. Валю днес ще направи хубаво класиране. Няма да се премести много напред. Браво, браво, давай! Пловдив. Това е. Тук вече има коли и... коли. Добре. Чао.